Рекорден внос на чуждестранни плодове и зеленчуци по българските борси. На пазарите преобладават стоки от Гърция, Албания и Македония. Екип на телевизия Дарц провери какво се предлага на борсата в петричкото село Кърналово. Заради унищожената реколта от обилните валежи през последните седмици, български череши на пазара в село Кърналово почти не могат да бъдат открити. Няма и гръцки, защото цената им започва от 8 лева за килограм. Аз съм македонец, ама карам от Албания. Те домати и краставици. Има много. Много има. А в България няма? Още е рано при вас. Малко е там по-топло. Албанските са малко по-евтини, затова... И въпреки, че хората търсят предимно български плодове и зеленчуци, те стават все по-малко, защото цената им е по-висока. И така откриваме ябълки от Италия, круши и праскови от Гърция. Краставиците пък идват от Албания. Всичката стока ни е по-хубава. И домата, и всичко ни е хубаво. То розов домат на 2,80, то на 2,20. Българският червен домат е 1 лев и 40, 1 лев и 50. Гръцкият отново е по-евтин. Не прехвърля 1 лев. Аз продавам и никога не искам да ям гръцката стока. Българското повече върви. Само хората, къде са много бедни, тичат да вземат, някога пък и купувачите лъжат, че е българска и така нататък. Според търговците на борсата има опасност българската стока да изчезне от пазара.